2026 година дойде, като съм се поставил за цел да избягам 3650 км, което означава, че това е по 10 км абсолютно всеки един ден. Правя този клип като началото на тази поредица и това ще бъде документирано от днес, 1 януари, до края на годината. Пък да видим какво ще стане. Започваме от тук да бягам. Абсолютно не съм с дрехите, с които искам да съм. Някакви бели обувки. Разбира се, абсолютно нищо не е тъй както трябва да бъде, но на кой му пука и просто трябва да го направиш. Не може всеки път да ти бъде добре. Първи клип. 1 километър. Бяга се по боер в повечето случаи. И там бягах, той е супер надолу. И ето, пълна тишина, нищо. Само аз и моето бягане. Даже не съжда докъде трябва да стигна за тези 10 км да се върна обратно. Километър номер 5. Готово. Първите 10 км са факт. Тъй че ще бъде доста интересно до края на годината.